настоящия момент, уважаеми дами и господа, в който искаме да ви изправим всички на крака, защото при нас тръпнат в очакване да влязат семейство Петрови! Отпечатъци в нас. Уж не те познавам, а чувствам, че години с теб съм бил. Спомени се борят и опитват се да разберат защо усещам, че не за първи път чувам твоя смях. Сякаш сме се срещали преди. Оставила си нещо в мен, нали? Сега го търсиш, намери ме. Ела и го вземи. Отпечатъците в мен била си ти и познатото лице в съня ми. Намерихме се и в този свят и искам те за мене пак. Отпечатъци в нас. Уж не те познавам, а чувствам, че години с теб съм бил. Опитвам устните ти аз да целуна пак, но събуждам се и оказвам се отново сам. Сякаш сме се срещали преди. Оставила си нещо в мен, нали? Сега го търсиш, намери ме. Ела и го вземи. Отпечатъците в мен била си ти и познатото лице в съня ми. Намерихме се и в този свят и искам те за мен.